yapılan yerlerle de daha da güzelleşmiş. С това, което се мъчим да направим, се надяваме да подобрим още повече условията. Заслужават тези прекрасни деца това, което се мъчим да направим. На всички, които са вложили труд, благодаря. Благодаря много и на ръководството на детската градина. Виждаме къде водят нейните успехи. Да ви честит още веднъж. Скъпи гости, уважаеми родители, скъпи дечица, наистина е празник днес. Хубав и с едни толкова добри и красиви съоръжения. Компания Алкомед се развива успешно. И това ни радва, но най-важното е, че Алкомед продължава да дарява с радост Шумен, детските заведения в нашия град, детските ясли. Радвам се, че приоритетите на нашите усилия съвпадат напълно. Радвам се, че тук, в двора на Обединено детско заведение Щурче, имате обекта, които Алкомед е изградила за радост на децата, за спокойствие на родителите, за това, че те ще растат и ще укрепват в едни добри, хубави условия на игри, жизнерадост и спорт. Още веднъж благодаря на господин Индже, на компания Алкомед за грижата, която е постоянна и мащабна в рамките на цялата наша община. Благодаря и на добър час! В момента напрежението стига до тъста.